Здравейте хора, днес ще направим един боксинг на няколко хестик честа и по-точно на 7, мисля, че не, на 8, защото имам 8 ключа. Това нещо вече е в лайв серверите, така че ще можем да направим наистина и тук какво си парите, какво са парни, нещо ще е важно, не както в BB-то, просто няма абсолютно никакво значение. Така че вече абсолютно всичко е важно, както виждате имам два скина, които най-много най-вероятно няма да използвам, защото първо нямам Когма, второ игра Джарва и много черни Йори, където просто някакво спрезно. Ще видим. Нека да видим, да отворим вторият чест, да видим какво ще падне от него. Съжалявам, че не съм качвал доста време, се пада Мордекайзър, сериозно. Не съм качвал доста време, това е защото нямам много време. И затова, но най-вероятно като утре е петък, други ден е събота, така че от тогава вече ще се качвам пак, защото идва пролетната ваканция и ще имам 10 дена на разположение да качвам. Между другото сме 111 сабскрайбър, което е супер якото. И ви благодаря. Сега ще се пада Ало Стара Сакали. Този скин ще изгледа много як, но за съжаление го имам. Мен ме кефи, съм не скин много як, и аз го имам. Той ми се пада за мистери. Така че ще го реролним и ще го махнем. Най-вероятно мога да реролна тия чрез скина. Но поръщаме какви яки други скини ще западна, като се падна собствено. Chest of Maokai. Сериозно, смисъл, нямам нито от тия герои. Обаче, пак, някак се е безполезен, смисъл. Единствено, който може да гъня ога е Мокчен, защото е джунгъл. Всички други са напълно безполезни. Тия герои, защото не играем с ним. Просто Мордекайзър може да играе или да играе с него, просто има кефи и Йори път. Малко аз не играе само което играеш. Най-вероятно няма да играем. Да играеш, е че смолята нещо хубаво. Full Metal Рамус. Това е един як скин, за съжаление, обаче няма Рамус. И затова някак ще тоскине 1075 лада, аз мисля, че е по-ефтин. Това е яко. Но то всички скинове тук са 1075 дърпа, така че хубаво, смисъл яки са. Така е ми още 4 часа да отворим. Моля те, Рито. Рито, дай ми хубав. Да има. What the fuck, защо ми дава герои в дяволите? И аз имам карта вече. Окей, тук няма гледам някъде, защото нямам камера, но аз просто няма да гледам. И се попада зелен. What? Не, герой. Само скинове. Сега мога го играя като мид, защото е би страшно много демидж. Не знам. Ще видя, може да се направя някой друг герой. Молата. Рито. Бъди с мен и даже банда ти му. Як скин. Но аз не играя ти. Защото ми имам това супер тим скина някак. Баната е по-яко, но ще видим, ако нямам какво друго да взема, може. И сега той че се пада. О, Грагас! Той скин на Грагас. Но нямам Грагас. Така, сега най-вероятно ще си взема още малко честове и ще отворим още малко честове. Но ако не, директно ще се включа да реролвам скиновите и героите. Така че, да, до след малко. Така, още 6 честа. Нека да видим, ще имам ли късмет. До сега най-якия скин е бил на Акали. Сега се пада Сона. Бих си взел Сона,
защото почнах скоро да я играя. Някак беше безплатна на седмица. И... Blood Moon Yasuo, what? Това е най-бест скин, който ми се е падал до сега. Но го имам. Това да цацапани Blood Moon Yasuo е много... Яко, суса, това е толкова яко западни. Forecast Janna, holy shit, и аз имам Janna. Оу, това може да е голямо. Оу, това може да е голямо. Holy shit. Това е найс. Оу, Forecast Janna, майко. Добре, добре, това е найс. Мисло, ако го денчатна, тя ми хляби песен 20... Essence, Orange Essence. Значи това ми дава 300, всичките ми дават по 300 мисля. Да, всички са, не то искам на някакъв фешен, но... Ще мога да си взема Forecast Janna, ако искам, но ако ти заенчапна, ще ми даде 6 и ще мога да взема някой друг скин. О, това е голямо, това е голямо, хора! Друга, не, да на скин! О, правиш ли Dragon Slayer Jarvan? What? Окей, този ми кефи... Този е по-скъп, ама тя знам. Holy shit, Vaskin Jarvan. Молята, молята. Eternal Nocturne. Oh my god. Oh yes. Oh, това ще е толкова яко. Взимам си Nocturne и Sprite Eternal Nocturne. Oh, това ще е толкова яко. О, добре, добре, добре. О, тук хайпа е на макс. И това е... Sweetheart Time, няма значение. О, хайпа е на макс. О, и търда Nocturne с Nocturne. О, holy shit, добре. Ай, първо си правя Nocturne, за колко ми трябва? Песен 80, Essence. Та, Йорик ми дава 200. Трябва да махна два героя, си ще взема той, ще си рол на театрита. Ама искам да сонам. Само за 490. Скъпичка е малко. Или мога да е рерона. Значи кой ми даде много есенс? Значи така. Ще направим сметката. Това ми да. Значи ще махна Маокай и Зилян. И ще взема Нокчер. Не, трябваше ми един нож герой, може да взема и Нокчер, не е сона. Мисля. Но... Ако ще махна Маокай. И... Всъщност ще махна... По-добре да махам тия, които са по... са повече. Лад Йорик е доста. Окей. Ще махна Йорика. Така, това ми дава... Ако се махна и... Зелен ще мога да си взема. И двамата, ама не съм толкова да съм, а почта съм за Nocturne. Това ми да не търна Nocturne. О, това е много яко. Много зарибено. Така, ай ще си направя Nocturne. Upgrade permanent, да. Окей, okay, айде Nocturne. Вече жив. Зелен всъщност колко е? 75 лада. Окей, сега ще ролним. Ката, Мордикайзер, защото сона ми е най-такава, най-когато искам. И дали се кой ще се пази, ако спадне сон, ще е толкова. Зайра. Зайра става. Зайра става като саппорт и мид. Зайра става, окей. Да кажем, че съм доволен горе-долу и сон ще остана така. Сега, тук вече идва дилемата. Как да си взема Nocturne, Eternal Nocturne? Значи, мога да си взема Eternal Nocturne, като си енчант, значи да ми дава 600. Това ми дава и 300. Това прави 900, аз имам още 200 някъде. 900, 1100. Махаме това. Значи, мога да си взема, като махна приблизително тези тискина. Това че мога да взема Eternal Nocturne. И... Ма това е легендари скина. А ще мога да си взема и двата, ако си махна 9 герой. Сега ще направим една сметка.
тук на елката. Сега, това ще е много трики, ама трябва да го направя. Значи това е 325 2 3 4 5 6 6 скина плюс 1 173 плюс 1 250. Ех, 2373. А за двата ми трябва... Ми трябва 3000 и нещо. Няма мога да се взема и двата. Окей... Ага, какво да кажа, Джана е нояк скин... Но аз... Като играх Джана, аз не съм много саппорт играчи. Като играх Джана не ми се получаваш, пък като играя Нокчерн ще ми се получава, предполагам, доста по-добре. Защото с новията е много силен. Така че ще махнем Форкаш Джана, за съжаление. Просто за каузата. Ще махнем Фул Метал Рамус, така не че няма Рамус. И... Уфак, няма да мога, няма ми стигнат. Значи сега ако си махна това и това ще имам... ще имам за два скана, добре. Още след Нокчерна. Окей, махнем Палматино. И Грагас. Ще ми стигна идеално. И сега търна много черно. Амено дори не. Най-накрая. Уа, това беше толкова як лък. Да са пани търна много черен легендарен скин с много черен. Найс. И сега. Искам някои от тия скинове. Тъй като имам двата най-яки, може би. Някак не ми трябва пък. Джерван е както е скин, обаче просто не играе много Джервани. Така, Анито, по-рушане е този скин на Джервани Когмал. Нека да видим. Френч мейт ни дали? What? Аз имам, what? Сега разбирам, че имам ни дали? Моля, исто Orange Essence. Аха. Значи тук пак ми дава скин, който обаче няма, скин за герой, който няма. И скина е само 520 ръпа, което е абсолютно безполезно. Шит. Той скин е 400 нещо. О, това беше пълна загуба. Така ще трябва да затворим обаче. Така, това беше пълна загуба. Сега ще ги роним и тестрита поне нещо. Ерито! Ти сериозно ли? Ще дадеш скин на Гарен, дет ням Гарен. Дай ми два скина на герой, които нямам. Е това е да нямам лък. Ола, трябва ми още един скин за моя си Герона и трита. Сега... сега ако си взема Гарен, например, този скин ще ми го даде, нали? Нали, например, сега ако си взема Гарен за 400 IP, този скин ми го анлоква, аха, окей. Добре, разбрах, добре. Хубаво. И ми да, това ще закупа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте по един лайк. Абонирайте се, коментирайте. Предполагам и се надявам да има още такива анбоксинг на кейсове. Не кейсове, ми честове в лига. Което ще са доста интересно. И се паднаха доста яки неща. Особено Nocturne не беше просто уникален. Така че е трън Nocturne. И да, до следващия път, да, завеш за кръпа. И...